Здравейте! Аз съм Ясен Георгиев и продължаваме нататък с уроците за PHP REST Framework. Миналия път започнахме да правим те наречения раутинг на фреймворка, но не го направихме целият. Първото нещо днес, което ще продължим, ще бъде да направим дефолтов клас да бъде зареждан, защото в случая, че в URI адреса няма на след фрейм в случая нещо, то ще хвърля exception, че не може да бъде зареден класът app наклонена черта. Това се случва, защото нямаме зададен дефолтов контролер за зареждане, ако мога да го нарека контролер. Какво правим в този случай? Ами, предлагам в mrest, в главният ни клас на фреймворка, да му дадем в конфигурацията да му зададем нова конфигурация, която ще се казва в нашия случай default class, да кажем. Или да бъде default class, например. Default route class, което ще се казва примерно в нашия случай примерно users. Тъм. Сега нека ето тук в mrest също да имаме един дефолтов, да си го зададем по подразбиране. Нека примерно да си казва индекс по подразбиране. И сега някъде тук отдолу, всъщност ето, то вече се сетва, така че няма никакъв проблем. Сега, при HTTP метод и class name, по-скоро при class name, трябва да направим проверка дали има вече създаден, т.е. дали имаме подаден URI адрес, т.е. дали имаме ето тази първа част в случая, ето така, примерно users. А пък ако нямаме, т.е. нали това означаваше кой клас зареждаме. Обаче ако не сме задали, да му кажем, виж сега, нали, заеди ми и този дефолтовия, който съм задал. Затова какво правим? Ако има URI items 0, т.е. ако имаме ето това, нали, ето това е 0, URI items 0, това е URI items 1 и така нататък. Ако има, нали, URI items, ми зарежда и си него като клас. Ако пък няма, ами виж сега, иди в mrest getconfig. Тук обаче ще се наложи да направим конфига. Ето това да бъде статично, за да ни бъде по-лесно. Аз нямам идея защо почнах да ги правя този начин. Self-config. Тоест, точно зато ще заместя тези. Вместо по този начин, конфига ще ми бъде статично свойство. Така. И сега трябва вече да разбира се, и ето тук отдолу метода, с който взимам конфигурацията, също трябва да бъде Chain, getconfig, и в случая искам default route. Ето сега, ако презаредя страницата, нещо се чупи. Default route. Default route class, защото се казваше. И вече би трябвало да работи. Ето, ако нямаме подаден клас name, в случая първият ни URI item, то тогава ще се опита да зареди този, който сме задали в индекс. Обаче ако не сме задали в индекс, така, вижте, ще се опита да зареди дефолтовия по подразбиране в фреймворка, който зададохме да бъде индекс. И ето сега, ако не задам, ще каже ми ви сега клас app индекс не беше намерен. И така. Нека да продължим нататък. Миналия път направихме до някъде раутинга, обаче не му подавахме, не стигнахме до частта, с която му подаваме параметри. Това ще стане изключително лесно. Ето сега, примерно, ако искаме getID и да направим ето тук проверка. Ако ID равно на new, ще ми върне всички потребители.
противен случай ще върнеш. Ще върне GetAllUsers, защото не сме му подали ID. Обаче, примерно, ако направим users на 123, ще видите, че пак това, защото не се подава, не сме имплементирали начина за подаване на тези параметри. И този начин, между другото, е изключително лесен. Как става? Ами, ето тук просто пишем unset URI items. Нека да направим проверка. Ако има URI items 0, то тогава unsetнеш него. Защо правя проверка дали има URI items 0? Ами в случай, че не подадем никакви параметри, няма да има URI items 0 и ще ни върне notice. Макар че нотиците можем лесно да ги избегнем, но нека да бъде сега всичко точно. Ето сега users, примерно 123. Да видим какво правихме. Ами да, ето тук трябваше да подадем URI items. Значи метода, т.е. функцията callUserFunCArray приема два параметра. Първият параметър е метода и местоположението, на което искаме да заредим. В случай искаме да заредим HTTP метод, т.е. примерно GET от GET заявката, HTTP метод от класа ClassName, т.е. от app наклонена. Ето това или евентуално дефолт. Следващият параметър трябва да бъде пак масив, в който му указваме параметрите, които искаме да подадем. Тоест в случая, ако искаме да подадем един параметър, подаваме един масив, в който примерно има стойността на първия параметър, след това стойността на втория параметър, стойността на третия параметър и така нататък. Сега би трябвало да върне getUserTest. Ето. Но нека да си върнем това и да бъде URI items. И вече би трябвало да работи. Ето, getUser ID 123. Ако сменим, например, на 1, 2, 3, 21, пак ще работи без никакъв проблем. И така, успешно направихме и това. Ще се видим в следващия урок, където ще доизпипаме раутинг концепцията ни в фреймворка. До скоро!